Здравейте хора, днес ще играем пикекси на български. Ще се опитам да говоря. Ау! Все повече хора говоря на български и аз тук. Да. Сега дойдем. Първо ще си само преди да започнем просто абонирайте се за мен, да. That is awesome. Хора, намери си тук нещо за това. Вау! Аз го имам това вече. Хора, да видим сега целият магазин. Чакай, муна! Нека да горе видя. Тук заседнах и това въобще не го видях. Как са се върнали тия? О, искам ми се падна много буст. Хора, абонирайте се, защото сега такова ще си купя за първи път. Ето не знам какво ще има. Хора, готови ли си за първи път? Отварям такова, не знам какво мога да очаквам. Искам много бузата. Натискам. Обувките. Така, е трябвало. Аз първи път отварям такова, че нямам никаква идея. Коста. Просто трябва да натисна. Хора. Ами хора, да, отворих го, парнаха ми се. За обувки е едно такова като нас. Ти обувки тук са готини. Слагал си това и сега се прави мискини, просто това. Така.
Не харесвам да правим с жълт стилбус. Защото с стил, където съм, никой няма да ги презалича. Къде се и с стил да направя нещо. Ръкавиците, ще видим нали към не стана така. Така хора. Мисля, че съм готова. Ей така. И така с сладинг. Ами хора, това ще от мен. Гледайте другите ми епизоди на PKSD. Аз ще аз готвим чао.